В началото се пошегувах, че по ирония на съдбата и на съгласуването на графиците, може би един бъдещ президент, а може би не, ми гостува, може би един бъдещ министър-председател или не, също ми гостува, или поне един бъдещ финансов министър. Добър вечер, господин Василев. Здравейте. Нали? Не е прекалено силна тази шега. Е, аз бях финансов министър. Ако живот и здраве се направи коалиция с 121 гласа, предполагам, че пак бих бил финансов министър. А изкушава ли ви поста министър-председател? Защото сякаш това е един от най-важните постове. Винаги казват, че едно правителство и една държава се управляват и определят политиките от финансовия министър. Ами, аз мисля, че като финансов министър съм най-компетентен. Честно да ви кажа, не съм мислил за пост министър-председател към момента. Зрителите, които гледаха от начало, си спомнят, аз цитирах тази публикация на сайта Bird, който е българският партньор в международното журналистическо разследване досиетата Пандора. Чубанов съобщава, че вашето име го няма, че вие сте имал офшорна фирма, която сте декларирал преди, ако не се лъже, преди година и половина, но добре е да го кажете и вие. Ами аз имам много фирми, поне в 4 държави, които съм излязъл, като станах министър. Още 2013 имах фирми, които съм излязъл, всичко си ми е декларирано и в търговския регистър, и в КПКОМПИ, пред Сметната палата беше на времето, така че там няма, как да кажа, нищо скрито, покрито. И затова... Просто някои сърфират явно върху Пандора. Еми не, това между другото ще го виждаме много често следващите 40 дни, защото съдържателна кампания от опонентите не сме видели. Те се опитват да вадят някакви неща, които нямат нищо общо с истината, да ги претоплят и да хвърлят кал. Това ще има кампанията. Кажете, тъй като скандалът е голям изобщо с офшорните фирми, вие сте финансист, министър на финансите, служебното правителство, всъщност проблемът не е в наличието в притежаването от някого на офшорна фирма, в това, че не бива декларирана тя. Каква ви е позицията? Защото в финансовите среди има доста спорове. Дефиницията на офшор е спорна. Делауер в щатите, нали, което е един от щатите, Съединените щати, да, се води по някои юрисдикции офшор, по други юрисдикции не офшор. Но за една фирма, чуждестранна, независимо в каква юрисдикция, всъщност е важно дали данъците са платени, дали е ясен произхода на средствата и дали тази фирма е надлежно декларирана, както изискват националните законодателства. Големия проблем е къде идва Пандора и всички тези проблеми са, че там се намират фирми, които не са декларирани от примерно действащи политици или фирми, чието капитали не са ясни откъде са. И всъщност, как да кажа, тайната на една такава фирма, това е големия проблем. Ако фирмите са надлежно декларирани, данъци са платени, няма абсолютно никакъв проблем къде се прави дейността, като има редица причини, защо дейността, примерно, не може да се прави от определена юрисдикция. Давам ви пример. Ние, когато работихме с Китай, те не искаха фирма в Европейския съюз, не иска фирма в Щатите, ние не искахме фирма в Китай. И за това трябваше да се намери, нали, юрисдикция, с която всички страни се чувстват комфортно. Така че това е въпрос, как да кажа, на как се структурира бизнеса и клиентите, които работят. Въпросът е всичко да е декларирано, да е ясно и да няма проблеми и изненади. А българските две имена, Певски и Младенов? Доколкото разбирам, там проблема е, че фирмите не са декларирани. Ако бяха декларирани фирмите, съответно, нали, те като са декларирани и данъчните власти, и всички могат да ги проследят, не би следвало да има проблеми с тях. Още по финансови теми, аз казах на зрителите в началото, общо взето сега в Европейския съюз тази криза, която се прибавя към последиците от COVID, въпреки нарастването на ръста на брутния вътрешен продукт, поставя много правителства пред въпроса дали да не се нарушат светите маастрихтски правила. Вие какво казвате? Защото имахте оня спор с Василев, нереализирания министър-председател на Има такъв народ. Сякаш сега Европейския съюз по-скоро към вас клони, към той това, което вие казвате. Не е даже спор. В момента Европейския съюз е позволил за тази година и за до година държавите да могат да нарушат маастрихтските критерии без да влязат в наказателна процедура.
и България ще бъде с 0,6%. Дефицита ще бъде 3,6%, а не 3%, както е по Маастрихските критерии. Тоест, ние единия критерий ще го нарушим. Почти всички държави, мисля, че с изключение на една, ще го нарушат критерия за дефицита. По принцип, добрата финансова политика е да се следват тези критерии в дългосрочен план. Когато имаме криза от такъв мащаб, разбира се, за година-две може да се излезе от тези критерии, но това, което господин Николай Василев предлагаше, беше нещо съвсем различно. То беше не да се върнем към Маастрихските критерии, а да отидем на нулев дефицит, т.е. да ги преизпълним, което според мен е неразумно. Особено сега. Особено сега. Тези мерки, които трябва да бъдат приети. Точно. Кажете, хайде малко по политически теми, тъй като сте в предизборна кампания. Готови ли са ви листите? Работим по тях. Какво значи работите? Еми, разговаряме с хора, разговаряме с съответно водачите по места, те също да огледат хората, които са в листите, така че се надяваме до утре, края на деня сме си дали вътрешен срок да сме готови с хората и да започнем да организираме цялата администрация, декларации и всичко, което трябва да се подаде след това към районните избирателни комисии. Вие къде ще водите? В Хасково. Само? Не, и в София, централния район. Срещу кого? В София ли те още не се... Да, то нищо не е обявено все още, да. Кажете, тъй като в Facebook страницата на деня пишат зрители, които искат да станат членове на партията Продължаваме промяната. Как правите ситото? Защото, нали, знаете, винаги има хора, които гледат на къде се променят ветровете и може да има и гнили ябълки. Това ми е мисълта. Как ги селектират? Ами имаме един доста голям екип от около 15-20 човека, които преглеждат кандидатите, критериите ги казахме да са членували най-много в една партия преди да дойдат при нас, да имат кариера извън политиката, не са професионални политици, точно този тип, който вие казахте от една партия, във втора, във трета, във пета. Да няма около тях скандали и някакви неща да са се случвали. Разбира се, гледаме максимално да са от местата, където ще бъдат депутати, да са си от района. Имате ли дефицити? Защото в София сигурно има много, и в големите градове много желаещи, или имате много кандидатури. Проблема е, например, във Видин, в Кърджали, къде да кажа, във Враца. Ами, където често... няма много IT. Специалисти и хора, които са минали през вашата школа на Софийска университет. Да, ние не подбираме IT специалисти. Оказва се, че нашите студенти всъщност така са една доста добра представителна извадка на страната, тъй като истината е, че всички градове в България имат умни деца, които идват да учат в София, една немалка част. Въпросът е, вие имате ли контакти с тях? И разбира се. Нали, програмата не е била затворена само за софиянци, така да кажа. Нашата и всъщност... Да, има места, където имаме по-малко, нали, хора. Кои са тези места? Ами, примерно в Кърджали е по-трудно. Там имаме по-малко хора, които са от този район. Други райони, горе-долу почти всичките са, имаме достатъчно кандидати. Но по-важното за нас е не да напълним 400 човека, защото те толкова не могат и да влязат в парламента, а хората, които са на листите, да са... добри хора, които биха свършили работа и биха, как да кажа, удържали на един и корупционен, и политически натиск в парламента. Сега, като, как да кажа, ние сме стартъп. Ние сме на 2 седмици и половина. Със сигурност, най-вероятно, ще има и грешки. Гледаме да няма. Може да има въпроса и да ги поправим като бързо, грешка, ако излязат. Като грешка някой оценява това, че Кирил Петков каза, този би могъл, аз бих могъл да бъда министър-председател, главен прокурор да бъде Лозан Панов и така нататък. Казаха, чакайте сега, той започна да раздава постове. Всъщност, има ли комуникационен проблем? Вие говорите по един начин, който може би за европейските, за западните маниери е абсолютно приемлив, докато България по друг начин се гледа. Усещате ли го това? Аз разбирам, че може би има чувствителност на тази тема. Тъй като сте много страна, нови в българската от друга политика. Страна има и малко изопачаване на думите на Кирил Петков, защото това, което той каза, е как би изглеждал неговия идеален свят. Ама той, идеалният свят, как да кажа, не е човек, който нито аз, нито той, нито който и да може да назначи главния прокурор. Трябва да го назначи Висшия съдебен съвет.
По същия начин не сме държава, в която някой може да назначи кой да е президент или кой да е министър-председател. Това е решение на хората, както и господин Панов каза преди малко в студиото. Всеки си има глава на раменете, всеки ще се гласува и за президент, ще се гласува и съответно за партия или коалиция в изборите. И на база на това, което хората излучат в парламента и съответно президентската институция, ще трябва да се вземат решения. Разбрах ви. Кой, къде, по какви институции, нали, как да се формира правителство, как да се формират политики. Важно е според мен тези разговори да започнат преди още изборите, за да може да се формира визия за това как ще се управлява България. Защото знаем, че след изборите тръгва едно обратно броене, което е много бързо. В рамките на 7 дни. И се изнервят. И всичко се изнервя. Да. Кажете ми, точно за това щях да ви попитам. Какво става с тези разговори, които ви бяхте обявили с Демократична България, с Изправи се, ние идваме? За тази коалиция за евентуално управление след... Да, имате ли разговори? Да, какво ще финализирате? Да, Демократична България помолиха да излъчат кандидата за президент, след това да продължим. Излъчиха го. В момента са помолили да им изпратим как ние виждаме принципите за управление след изборите, които ние им изпращаме. И предполагам, че това ще продължи, ако те имат желание. Ако нямат желание, никой на сила, нали, разбира се, не може да бъде накаран да влезе в какъвто и да е тип разговор. А по същия начин действате и с Изправи се, ние идваме ли? Да, точно така, с формацията около госпожа Манолова. Много ми е интересно какво им изпращате, защото вие бяхте обещал вече да излезе програмата на Продължаваме промяната. Ами това, което им изпращаме... В смисъл, кога ще бъде публикувана вашата програма? Също работим в момента. Добре, дайте срок. Със сигурност преди да започне кампанията, което е тук след по-малко от седмица. Нали, хората трябва да знаят ние за как имаме намерение да управляваме, със сигурност. Но основните параметри, мисля, че вече всички ги научиха. Не смятаме, че трябва да се пипа данъчната система, но всички данъци трябва да се събират. Трябва да се спрат всички течове в държавата. И тук става въпрос не само в изпълнителната власт, и съдебната реформа, въобще да заработи цялата тази структура, за да може да има наистина спиране на кражбите в страната, след което приоритетно да се заделят пари за образование, така че да няма нужда от частни учители, децата да могат да получат добро образование в училище, здравеопазване и да си донаправим инфраструктурата, така че от всяко място до всяко място да може да стига доста по-бързо. Сега да стигнем до съвсем микро проблеми. Кадиев, Георги Кадиев беше в това студио и ме помоли, попитайте Асен Василев, защо в драфта на плана за развитие сте записали едно за Марица Исток, две за решаването на проблема и след това явно отпаднала тази идея, защото е станало ясно, че газифицирането не решава поради стоп проблема, големия проблем с мариците. Ами в точно плана за развитие, аз това го казах още на първата среща с Европейската комисия, работната среща. Ние влязохме като правителство, мисля, че във вторник или сряда, в петък имахме среща с Европейската комисия и аз им казах, вижте, докато аз съм финансов министър, няма да подпиша газификация на мариците по една проста причина. Ако ние сега започнем газификация, след 3-4 години тя завърши, след още 6 години трябва да спрем. А имате ли яснота какво турбини трябва да бъде направено? Защото това означава да вземем 1,5 милиарда и да го изхвърлим. И да бъде поставен същия въпрос. Точно. А вашата идея как би могла да бъде разсечен този гордия възел, защото той е завързан от Борисов 2018? Ами, първо, според мен в Европа, особено с високите цени на електроенергията вече навсякъде в Европа, започна да се оформя мнение, че трябва да се намери по-добър баланс между зелената сделка и икономическата конкурентоспособност на страните в Европа. Евентуално да се мине към 35%, не 55%, или да се намери решение за квотите, така че те да паднат. Второто нещо, което трябва да се направи, е да се види до каква степен има възможност за удължаване на срока на действие на централата, ако квотите могат да паднат. Третото нещо е, има набор от технологични решения, които трябва да се разгледат. Едно от тях, примерно, е да се улавя въглеродния диоксид, след което буквално през химкомбинат се произвеждат торове, което не е ясно дали економически може да се случи, но трябва да се разгледа. Доста скъпо. Да, може да е скъпо. Въпросът е дали е по-скъпо от 50 евро на тон.
които плащаме сега като квоти, защото вместо да ги плащаме като квоти, могат да се плащат за такъв тип технология и да се види съответно какви са мощностите, които биха заменили мощностите на тецовете в Маришкия басейн. А иначе, притеснява ли ви изобщо начина, по който е направена либерализацията на българската електроенергетика? Защото виждате какво става. На пазара днес отново има рекорд. Трябваше да бъдат приети едни решения, за да се отвори 6-месечни договори, да не купуват само на ден напред. Еми, това не е направено за 6-месечните договори. То не да се отвори. Те сега го има като възможност, то трябва да се вмени като задължение. Трябва да се вмени като задължение, за да има устойчивост на пазара. Трябваше много внимателно да се огледа какво се случва с павеца и с каскадите, които в момента, както знаем, не работят де-факто. Една турбина от 4 на павеца работят, което създава голям проблем за системата и ние натиснахме да тръгне по-бързо ремонта. Другото, което трябваше много внимателно да се огледа, е диверсификацията с Азербайджан. При условие, че беше подписано удължаване за строежа на българо-гръцката връзка на интерконектора. Това беше момента, се говори с Азербайджан, ние този газ техния да го получаваме на друга точка. Много неща са в енергетиката, обаче искам да, тъй като вие маркирахте основните ви точки в програмата, за образованието, тъй като го също го споменахте. Да. Имате ли яснота, че децата всъщност мразят в България училището? Заради съдържанието на учебните програми, заради учебниците. А да не говорим пък за нагоре покрай Герджиков, за това, че в България не е решен въпросът дали фундаментални или приложни науки. Този хаос, вие сканирате ли го? Да, със сигурност. Имаме няколко. Как ще накарате децата да заобичат училище при положение, че сега почти го мразят, мога да го кажа. Ами според мен има две неща, които трябва да се случат. Първото е да се смени, ако щете, формата на учебния процес. В момента ние сме във формата, която е измислена някъде в Магнаурската школа. 8, 9, 10 век. Където един професор или един учител седи на дъската с една дълга пръчка, една дълга и ги бие по главата. И не да ги бие, но седи и разказва информация, която децата да научат или да запаметят. Това е била подходяща форма до момента, до който тази информация те не могат да се набавят с две кликвания на телефона. Проблема днес не е, че не можеш да намериш информация. Проблема днес е, когато намериш тази информация, да оцениш тя дали е достоверна. Имате ли рецепта? Ами има няколко различни подхода. Единия, който се използва в Финландия, където се учи. Мисълта ми, извинявайте, защото искам и за здравеопазването да ви питам, а завършваме. Имате ли ясна програма, която е в предизборната ви програма? Ще направим това и това. Точно, имаме, да. Имаме конкретни неща, които според нас трябва да се случат. В разговор, между другото, с учителите и с родителите. Това ще да ви питам. Защото, независимо какви идеи има, трябва да се говори с учителите и родителите, които всеки ден се сблъскват с тези проблеми, за да се намери най-доброто решение. Както, примерно, 2013, като влязохме в енергетиката, пак имахме тежки проблеми, направихме едни обществени съвети. В рамките на 2-3 месеца изкристализираха решения, които позволиха без да се вдига цената на тока, 800 милиона на дупка да се запълни на годишна база. Така че и ние имаме отправна точка. Имаме идеи, които искаме да дискутираме, но тези дискусии трябва да бъдат проведени и с учители, и с родители, и с всички, които участват в процеса. Да имате подкрепа. И тъй като със страшна сила, нали, забелязвате, се връща проблема с COVID-епидемията в България, което има, впрочем, и икономически и финансови измерения за България. Няма да... Нали, ясно е на публиката, че от това студио винаги апелираме за вакцинация, но какво предлагате в здравеопазването? Възможно ли е да има здравеопазване, защото вие сте финансист, без устойностяване на услугите? Устойностяване на услугите задължително трябва да има, за да може да се управлява системата, но то не трябва да е фундамент. Фундаментът трябва да бъде как да лекуваме хората и на база на това вече да има реално устойностяване това какво струва. И как да лекуваме хората не е когато те влязат в болница. Как да лекуваме хората започва с доболничната помощ. Регулярни прегледи, така че рано да се хващат заболяванията. Възможност да се стигне до болнична помощ бързо.
Защото в момента, ако сте в село в Родопите, докато стигнете до болницата, особено в по-спешни нужди, не е ясно дали ще стигнете даже. Възможност да имаме специалисти, специализанти, които не да си плащат, за да специализират, а да им бъде платено да специализират. Това имате ли го в тази програма, да, която ще... Има го. Кога ще излезете? Пак ви казах, надявам се до 12-13, когато започва кампанията, мисля на 14, така че преди 14 трябва да сме извадили. Добре, каня ви отново, тогава ще говорим вече по програмата. Благодаря ви много. Благодаря Асен ви, Василев.